Санаториалната обстановка в санаториума в град Момин проход е естетизирана чрез картина. Тази картина е поставена в стая 514. Тя е картина репродукция Аржантьой на френския художник-импресионист Клод Моне. Аржантьой е популярно платно, останало като творческо наследство от Клод Моне, прочут художник и непоколебим защитник на импресионизма, на импресионистичния стил. Чрез нея можем да видим и особеностите на неговото творчество. Аржантьой е популярно платно, представлява едно от предградията на Париж, на което художникът е обърнал внимание. Клод Моне живее в периода 1840-1926 година. Останал е като водач на направлението импресионизъм и негов привърженик и непоколебим защитник. Картината показва неговите творчески похвати.